Той е 10 от 10, но не слуша чалга. Има ли изобщо и такива хора? Момичета, играем една игра. Той е 10 от 10, но... Тя е 10 от 10, но не слуша чалга. Има ли изобщо и такива хора? Може и да имаме. Колко е? Под нулата. Значи то по принцип не е изключително важно, обаче аз много харесвам чалга, колкото и да не я харесват много хората, и че 6-7. 9. И аз, като съм сама, не си пускам чалга, ама сега, примерно, като идеме на дискотека, си ги знам всичките. Затова и той трябва да ги знае всичките, не е задължително вкъщи да слушаме чалга. Тя е 10 от 10, но няма кола. Случвало ми се е 5. Това няма значение, 10 от 10. Ами, 5, защото не е много хубава тази работа. Той е 10 от 10, но не ходи на дискотека с теб. Ами, 9. Защо? Ами, защото това не е най-важно. Има доста по-важни неща. 5. Едно. Тя е 10 от 10, но е по-висока от тебе. 5. Той е 10 от 10, но е по-нисък от вас. Тук вече забит. 0. Той е минус 5, защото аз съм 1,51 и ако е по-нисък от мене, не знам. Какво би казал нашите приятели от Party Hub TV? Заповядайте в етаж. Очакваме ви.